на вълна трябва да се събира ли какво? Добре. Да. Сети за какво трябва да се прави с тази зелена вълна. Имам идея. Да, също. Да. Супер. Пак се напълна. Гъбе, добре сега какво? О, фак. Ти идеш ли на купче? Сбърках как трябваше да реда. Няма ги реда на ново. Добре. Ай, стига, аз не мога да джъмпна. Добре. Това просто трябва да си джъмпим спокойно, без да засилваме. Добре, за сега. Аре. Thanks for playing. Това ли беше всичко? Just kidding, dear, I want more. Добре. New more. Light jump. Добре, sweater jump. Equip. Добре, тук се фейлвах. Добре. Крис! Добре, ако чуете някакъв идиот да се ригва, това е брат ми, съжалявам, как може така се ригаш по време на клипа Но си тъп. Това се вика идиотски. Добре. Това го направи нарочно, за да... Добре, хора, писна ми, Барти шибаното. Не мога да джъмпа, не ми са джъмпи, ама трябва да кача някакъв нов клип. Не ми са джъмпи. Просто за това. Един час джъмпа горе-долу. Мамичкото... Добре, виждате ли? Две кучета. Как? Фак. Добре, факинг. Тарзан хаус. Пишете на Тарзан. Добре, браво на Тарзан, много е умен. Тарзан да ти има вишки в главата. Добре. Тук има още. До тук не съм стигал, така че... Добре бе, мамка ти. Ще се изпусна. Кристияне бе! Добре. Копиш лайка Батмана. Добре, правим малко Тарзан джъмп. Правим се на маймуни. Добре. Добре бе, майна. Какво ми става, бе? Джеронимо... Да. Не, хора, нещо днеска изобщо ми се джъмпва. Не, просто вечерта не ми се снима много клипа, защото не я знам. Аз обичам вечерта повече да играя някакви сърви нещо. Не ми снима точно клип ми, все пак трябва да кача нещо за бокс. И да, искам да кача вече YouTube профил. И да. Добре. Бях да коснал. Добре. Намерете ме в YouTube, мистер Боко на 347. Добре бе, насрам нещастен джъмп е, добре бе. Смели ли се базикаш? Добре. Това тук няма много да се бавим, направо визъл. Добре, това тук знам какво става. Има нещо. Ей, това става. Не, мама с него клипа е. What the fuck? Уникално, майна, спълнаха ми крипъри. Добре бе, бати скапанът. Добре бе. Бати скапаната работа. Сега начиш такова ми... Значи сега тук влизаме надолу по пещерата. Кристияне мотни бе! Така сега тук... Задаих се. Добре, писна ми, честно ми писна. What the fuck, jump на легла. Добре. Какъв смисъл да... втори крипър.
Добре. Ама накарат ма завръщам от началото. Добре. Мапа е готина. Така. Waterfall. Добре. Както го минем. Добре, бе. Поне един джъмп от хората да мина. Добре. Добре. Фак. Кажеш ми това сега ще да го мина. Добре, бе, сега къде да хода? Добре, мисля, че това беше грешния път. Да кажем, че сме пак тук. Отново. Слезали сме надолу по тези стълби. Качили сме с това като Тарзан. Да кажем, качили сме са. Сега къде? Ева. Добре. Бати дългият джъмп. И добре, това беше всичко от мен. Втора част очаквайте утре, може би. Довиждане.